Сега имаме чудесни свидетелства, които се случиха и ще прославим Бога. Странели, би ли дошла? Искаш ли да прославиш Бога? Тя вчера получи едно чудесно изцеление. Даже обясни какво точно беше с кръка, с нерва, прищипан и така нататък. Ами, слава на Бога. Много се радвам, че съм между вас. И просто радостта ми е голяма и не мога да опиша в момента колко съм радостна. Ами, аз от 2 години имам болка в десния крак. И магнитен резонанс, какво ли не сме правили и не се разбра точно какво е, не се уточни. И така 2 години с молитви и с ходене в Бога. Вчера бяхме на младежко събиране, беше много хубаво. И там се помолихме и слава на Бога, аз почувствах наистина огромна сила. И почувствах, че Бог ми даде изцерение. И като се прибрах в нас, също да послуша на моя Бог и в нашата махала, където съм. И се събрахме и се помолихме и чух ясно Бог как ми казва. Сега те изцелявам и ти давам нова дарба. Амин, слава на Бога. И аз се почудих и си казвам, Боже, каква е тая дарба, която ще ми дадеш? И си казах, ще оставя Святия Дух да ме води и Бог ще ми каже каква е тази дарба, която иска да ми даде. И започнахме да се молиме и се помолихме за една жена. И докато се моля за нея, Бог ми откри, че тя е обладана. И трябва да се моля за нея. И аз доста се притесних, но си казах, Боже, щом не това, което ти искаш, нека бъде твоята воля. И се помолих за жената и слава Богу, тя беше освободена. Да благодарим на Бог. И още доста неща се случиха. Просто почувствах огромно присъствие вчера. Разбрах колко велик и добър е наистина Бог и че Неговата милост наистина трае до века. Амин. И да благодаря на Бог, че ми даде тази дарба, че ме изцели и в момента се чувствам много добре. Днес наваксах за цели 2 години, в които постоянно лежех, играх футбол, волейбол, хандбал, каквото така ми идваше. Просто за да се развеселя и да покажа на хората, че наистина Бог работи, ако постоянстваш в Него. Слава на Бога. Нека даваме слава на Бога, защото Амин. Той я заслужава, наистина. Бог заслужава Амин. Цялата хвала и цялата слава. И помнете, че Бог през цялото време е добър. Амин. А ти би ли обяснила точно как те, защото тя вчера дойде, нали, ходихме тук на различни места и тя едва се качи в колата от болки. Нали, обясни го този момент, как те болеше, какво точно се случи. Ами да, аз бях отказала да дойда, защото наистина много ме болеше. Просто не си чувствах кръка, имах чувството, че нямам десен крак. И просто лежех и през това време, през което се молех и четеш словото, брат Томи ми се обади и каза, хайде, ела, нали, ще се помолим за теб, ще видиш, Бог сега ще ти изцери. И Бог наистина ме изцери. Едвам се качи в колата, едвам отидох, но почувствах Божието присъствие, когато се помолиха за мен и слава на Бог, Бог направи наистина своето чудо, за което много му благодаря. Благодаря му, че наистина винаги ми показва, че е до мен, защото аз съм малко така, с доста съмнения съм винаги, когато тръгвам да правя нещо. Но винаги той ми говори и ме насърчава и ми показва, че си заслужава да следвам неговия път. И постоянството наистина помага на един християнин, за да изгради нужното взаимоотношение с Бог. Постоянството наистина много помага. Затова ви насърчавам да бъдете постоянни в Бога. Независимо колко време страдате, това е временно, докато сме на земята. Защото горе ни очаква вечна радост. Амин, амин. Нека да насочим ръце, брати и сестри. Нека да се помолиме Бог да употреби мощно. И сега това изцеление Бог да го запази за целия живот. И също мощно да употреби. Да знаете, че има си нужда от много работници, които да вършат Божията работа, особено тук в района. Исус казва, жетвата е изобилна, а какво? Работниците са колко? Малко. Значи има нужда от работници, всякакви работници, които наистина да работят на Божията дело, така че тя е един от тях. Нека да се помолиме
Господи, аз ти благодаря за Твоята могъща благодат, за Твоя прекрасен призив. Аз се моля както за нея, така и за всички съработници в нашата църква на Твоето дело. Да ги благословиш изобилно и мощно да ги употребиш. Аз се моля това изцеление да бъде запазено през целия живот. Сатана, нямаш власт над живота и ние те смъмреме, Господа те смъмри. Стой на страна от тази Божия дъщеря, Господа те смъмри. Господи, аз се моля съвършено да я благословиш и да я помажеш и да изцелиш от всичко останало и да й дадеш още дарове, с които да ти служи през целият си живот. Благодарим ти, Святи Душе, в името на Исус. И нека заедно всички да кажем амин, амин. Добре, има ли някой друг да прослави Бога, ако иска, сестри, братя?